Христос казва: само чистите по сърце ще видят Бога. Виждането подразбира познаване. Познаването подразбира вътрешна връзка с любовта. Дойдете при мене всички, които се трудите и сте обременени, аз ще ви успокоя. Христос показва как може обремененият човек да се успокои. Преди години един американски мисионер пътувал из Америка да събира пари за благотворителни цели. Като събрал значителна сума, решил да се върне назад, за да предаде парите дето трябва. За да съкрати пътя си, той се качил на един кон и минал през една планинска местност. Като чул, че мисионерът носи голяма сума в себе си, един прочут разбойник се притаил в една гъста гора, отдето трябвало да мине мисионерът, с намерение да го убие и да вземе парите. Мисионерът наближил до мястото, дето бил скрит разбойникът, и почувствал някаква тежест в гърдите си, като че нещо го задушава. Той си обяснил това притеснение като лошо предчувствие и веднага слязал от коня, помолил се на Бога и продължил спокойно пътя си. Едва изминал няколко метра, той видял в гората един човек, добре въоръжен, но спокойно го отминал. След няколко години същият мисионер бил повикан да изповяда един умиращ. Последният го погледнал внимателно и после го запитал: познаваш ли ме? Не те познавам, отговорил мисионерът. Аз пък те познавам и ще ти разкажа при какъв случай те срещнах. Това беше преди няколко години. Аз реших да те причакам в гората, когато ти носеше голяма сума пари в себе си. Исках да те убия и ограбя, но не се реших, защото заедно с теб яздеше на бял кон още един човек, добре въоръжен. Аз се разтреперих и не посмях да посегна върху теб. Значи в случая разбойникът е бил ясновидец. Той е видял това, което и мисионерът не могъл да види. Човекът, който яздал бял кон, бил от невидимия свят, изпратен да пази мисионера. Съвременните хора не признават съществуването на духове, въпреки това те четат свещеното писание, дето се казва: и ангелите Божии слизат и възлизат. Както ангелите слизат и се качват, така и дяволите слизат и се качват. Значи и едните и другите вършат Божията воля и се подчиняват на божествените закони. Няма сила в света, нито е същество, което да не се подчинява на Бога. Разумният човек се ползва и от добрите, и от лошите духове. Той знае закона за превръщането и го прилага. Христос казва: вземете моето иго на себе си и се научете от мене, защото съм кротък и смирен по сърце и ще намерите спокойствие на душите си. Мнозина мислят, че владеят света, че имат голяма власт, но като се намерят пред изпитания, тогава виждат докъде са достигнали, каква власт притежават и какво могат да направят с нея. Съвременният човек не е още напълно оформен. Той не трябва да се заблуждава от временните си успехи. Един ден, когато очите му се отворят, той ще види, че всичко около него е живо. Тогава той ще разбере защо съществува омразата и любовта, злото и доброто, лъжата и истината. Това означава познаване на Бога и на Христа. Христос казва: ако думите ми пребъдват във вас и вие в мене, каквото попросите в мое име, ще ви се даде. Значи, ако разбирате разумното слово, ако разбирате какви трябва да бъдат отношенията ви към Бога, животът ви ще бъде благо както за вас, така и за вашите ближни.